Ловчета, къде си тия майка? Лято, сега ще ви покажа тук обаче омалата пред блока, да видите за какво става дума. Сега влизам в момента в една много сериозна зона. Опасна зона. Зона само за машкари, майка. Само за машкари зона. Ей, че какво става? Абе, майка. Абе, майка. Леле, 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 леле. Ето е, искате да видиш какво става пред блока, Патмет кой показва, е. Тук минавам през най-опасната зона. През най-опасната зона. Само къси слипове, майка, все едно съм на Сланчака. Ама преди много години, майка. Гледай какво става, майка. Най-опасната зона преминавам. Няма, няма, няма. Ей, че какво става? Много заглеждат майка му стане. Ех то квартал, бе. Квартал, бе, майка. Ей, че къв стане. Къв слънче, бре. Кумуре, къв Варна. Ей, къв стане. От тук всички са влюбени. Абе, бате. Абе, бате Витко. Покажи им да видят хората. Покажи им да видят за какво става дума. Това е майка. Това е, аз ви казвам, любовта е навсякъде. Любовта е навсякъде. Вие само трябва да знаете къде сте. Ми да? Ей, какво става? Ей, какво става, майка? Гледай какво става, малата. Аха, кеви къси гащи, кеви прашки, мрашки, всичко. Да. Това е, майка. Тук съм казал, не е за всеки. Гледай, бача, каква гледка. Гледай, какво чудо, бе, майка. Гледай, какво чудо. Митачи, митачи. Труден живот живееш, бъде. Труден. Хората се стягат за работа. Е, бе, братче, шапка на тояга. Видях, бе, видях, бе, махат на камерата. Как няма да махат, бе? Хората щастливи, бе. Хората щастливи, вижте за какво става дума. Някой утре друг ден да не каже, бе, бати Митко, това не си тия, брат. Защото България, брат, много раз завиждат, вика, това фотошоп било. Няма фотошоп, бе, майка. Квартала, бе. Помалата, бе. Е, тук маците фърлят и фризби, само да има трясни от главата, че... Ай, сега ще го фърлят тук зад мен. Гледай какво става, гледай какво става. Ари, ма? А така, слато рана. Ари, майка. Живи, здрави! Шапката ми е винтидж, много готина шапчета си взех. $60, майка, винтидж. От 1960 година. Тарикат. Ти да видиш! Тарикат, ти да видиш! Айде, майка, живи и здрави!